Здравейте! Казвам се Снежана Иванова. От град Велико Търново съм, член на клуб Традиция Велико Търново и се занимавам с историческа реконструкция от 15 на години, може би, по-активно, като в първите години всъщност моят съпруг се занимаваше повече с военни реконструкции, различни събития. Средновековие е по-слабо застъпено и покрай него постепенно възникна така по-назад във времето преминахме и това се оказа наше хоби и така приятно прекарване на времето. Съответно да показваме на малките най-вече, на големите това, което ние знаем, да предадем на бъдещите поколения това, което знаем. Основното, с което се занимавам в свободното си време, разбира се, това не ми е основна работа, е изработката на колани на кори. Този древен занаят е от периода на 9-10 век, бил разпространен в много голяма част от света, не само по нашите ширини. И в зависимост от географските ширини, шарката на колана всъщност има различни фигури. Този тук, който е представен, е с скандинавски мотиви. Този вид изтъкаване се е използвал за изработка на колани, също така за диадеми, които са били пришивани върху кожа, за да може по-лесно да се ползват многократно, да държат кърпите на главата. Също така за обшиване на дрехи по краищата, по деколте и така нататък. Това, което сега купуваме ширит, това трябвало на времето да се го изработят тези, които искат да го ползват. Освен самия колан, както е цветен изработен, допълнително са съпоставили възможно повече допълнителни метални украшения и камъни, като колкото по-богато украшение, съответно този, който го притежава, е с по-висок сан в обществото. Накратко, какво представлява тъкането на кори? Изтъкаването на такава тъкан, това, което виждате тук, не е стан. То е едно приспособление, ето много лесно се разглобява, с което всъщност на мен ми е удобно да опъна двата края на тъканта, за да може да се работи. При тъкането на кори основата е видяната това е кора всъщност. Значи били са използвани кожени, дървени кори, също от кокъл на животно в лопатката, където е плоската част. В съвременен вариант аз използвам картонени кори. Имаме дървени, които всъщност са малко по-неудобни за работа. Изработката на коланите на кори, по-точно на корите, каква е цялата. Тук всяка една от корите е вдяната с различни конци, в зависимост от схемата, която искаме да изработим. Някои са с едноцветни, други от корите са вдянати с различни цветове, в зависимост от шарката. Всяка една от корите съвсем самостоятелно може да се върти напред или назад, като всъщност това въртение на нея променя цвета, който е върху нея, да се покаже отгоре, да направи лице. Може една кора единия път да е напред, на другото завъртен да е назад. Това е основната разлика от стъна, който познаваме в ежедневието за плоско тъкане. При него всички групата основи са вдянати в една нищелка и при натискане на педала цялата група се сменя и там тъканите могат да бъдат или хоризонтални или вертикални по дължина, или може да се кръстосат да се получат карета. Тук обаче възможността е да се получи различна шарка, така нареченото съвременен вариант жакардово тъкане. Мога да демонстрирам, само да се погледна. Значи този, който изтъкава, в зависимост от схемата, от шарката, има различна по сложност схеми. Значи тази схема, която тук първата е представена, с 8 стъпки. Тази схема, която в момента съм почнала да изтъкаваме, с 16. И много е трудно човек да запомни и така нататък. Така че си имам пищов, така да се каже. И тук си отмятам коя кора на къде трябва да се тъче. Две напред, две назад. Ето така, в случая схемата ми. Двете са напред, двете отиват назад. Следващите две пак са напред. От другата страна са по същата схема. Две напред, две назад, две напред. И междинните са назад. При полученото завъртане, както и в другото тъкане, тук се получава една дупка. Тя се казва уста. И в двата варианта едно и също. Значи тук много хубаво се проверява да не се кръстосат нишките. И вътъка, както и при другото тъкане, се прикарва. Опъвам тук хубаво да натисна. И стягам едното. И другия се остава така леко хлава, за да може по-хубаво да се пристегне.
Прави се, примерно, още едно завъртане в същата посока. В случая схемата е с по 2 завъртания. Вече, както съм ги отделила, ги превъртам още един път. Превъртам ги назад. Пак проверявам хубаво. Затова трябва да са много опънати, да не се кръстосват както ни трябва. Проверява се хубаво тук дали ми е хубава дупката. И пак се прикарва вътъка. И съответно пак се пристяга. И постепенно тъканта върви. Става бавно, но крайният резултат е задоволителен. С този метод на тъкани са изработвани коланите на българските народни носи от нашите баби. Шарката, която е използвана съответно като изтъкаване е друга, но принципа на работа и този, който се използвали е така. Дори интересното, че в миналото, понеже самото наосноваване отнема много време, схемите на българските колани повече са такива, че като се изпъни нишката в двата края, в средата се въртят кори. Едновременно се плетат от двете страни колани. Затова много често коланите са изработвани чифт, 2 заедно, защото дава възможност да се използва тази находчивост, бих казала, на българина. Това е приноса на нас в този занаят. И какво да кажа, за поредна година идваме в Пловдив. На ново място сме тук. Няколко пъти беше фестивал на Лута, но тук обстановката е много, много по-сбита, по-задушевна и както винаги, просто много хубаво. Домакините са постарали да осигурят всичко необходимо, каквото е нужно на нас като участници. И да се надяваме, че които дойдат да наблюдават, ще получат нови знания, ще бъдат удовлетворени и до нови срещи!